ще ви помоля да отворите библиите си на второто послание на апостол Петър, глава 1. И докато отваряте, искам да ви задам един въпрос. Знаете ли кое е златното правило в Библията? Кое е? Прави на другите това, което искаш и те да правят на тебе. Знаете ли, че във всяка друга религия, не във всяка, но в повечето други религии, я има тая фраза, обаче негативна. Не прави това, което не искаш и на тебе да правят. При християнството е единственото, където тая фраза е в положителния смисъл. Прави това, което искаш и те да правят, което автоматично кара Божия човек да се изпълва с добри дела. Докато при другите религии не пипай това, не пипай това, не пипай това, да не би и на теб някой да ти го направи. Това е още една много важна съществена разлика в християнството. Тона тика към позитивни дела. Към дела, които искаме на нас да ги направят. Към дела на любов, към дела на грижа, към дела на това. Докато другите учения учат друго. Не, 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 не пипай, не вкусвай, не са жени. Спомните си, апостол Павел в Колосяни изрежда сумати такива начини, по които лъжливите учители са обърквали хората в църквата в град Колос. С второто послание на апостол Петър ще прочетем глава 1 от 1 до 15 стих. Симон Петър, слуга и апостол на Исус Христос, на вас, които чрез правдата на нашия Бог и Спасител Исус Христос сте получили еднаква с нас скъпоценна вяра. Благодат и мир да ви се умножи чрез познаването на Бога и на Исус, нашия Господ, понеже Неговата божествена сила ни е подарила всичко, което ни е потребно за живота и за благочестието, чрез познаването на този, който ни е призовал чрез своята слава и сила. По какъв начин ние християните имаме сила за всичко? Като познаваме и опознаваме този Исус Христос, кой той какво е направил за нас. Стих 4. Чрез които се подариха скъпоценните ни и твърде големи обещания, за да станете чрез тях участници в божественото естество, като сте избягали от произлязлото от похотта разложение в света. Поради тази причина, че имаш всичко, от което имаш нужда, за да изкараш в този живот, и не да изкараш, ами като победител да бъдеш, той казва следното. Поради тази причина положете всяко старание. Тук вече е нашата воля, нашето старание. И прибавете към вярата си добродетел. Към добродетелта благоразумие, към благоразумието себеобоздание, към себеобозданието твърдост, към твърдостта благочестие, към благочестието братолюбие, а към братолюбието любов. И апостол Петър каза, ако тия неща ги направите, вижте какъв е резултата. Стих 8. Защото ако тези добродетели се намират у вас и изобилстват, те няма да допуснат да бъдете безделни, нито безплодни в познаването на нашия Господ Исус Христос. С две думи. Ами аз не знам какво да направя за Бог. Много хора казват тези фрази. Апостол Петър тук казва, ако ти изпълняваш, ако ти имаш добродетел, благоразумие, себеобоздание, твърдост, благочестие, братолюбие, любов, ако тия неща изобилстват в тебе, ти няма да имаш свободно време да не служиш на Бог. Защото казва, няма да те оставят да бъдеш безделен в делото на Христос. Не каквото пастира ми каже, не че, ами никой не ми казва какво да правя, аз не знам какво да правя в църквата. Апостол Петър каза, тия качества имаш ли ги, ти няма да имаш свободно време. Ще си деен постоянно за Господа във всяка една част. Но онзи казва, у когото тия качества ги няма, стих 9, е сляп. Ми, къде да помагам в църквата? Сляп, не вижда нуждите, не вижда нещата, където може да се помогне, където може да се грижат за хората. Късоглед, вижда само до носа си, за неговата си нужда.
И много често има такива хора в църквите, прави нещо за Бог до момента, в който му е хубаво, в момента, в който му омръзне, спира. Или в момента, в който вече не му е приятно, както в началото беше приятно. Късоглед, до носа си гледа. Виждам нуждата само до там, докато на мен ми е изгодно. Оттам нататък не ми ли е вече хубаво, нямам ли това чувство да го правя, аз спирам. Но той казва, ако нямаш тия качества, най-вероятно този начин на мислене живее в тебе. И е забравил, казва словото, че е бил очистен от старите си грехове. Тоест, когато Бог прощава, той не казва, ще простя до 2018 година и оттам нататъка, каквото направиш, сам си. И ние така, ще помагам, ама докато се намеря работа. Ще помагам до 2016 година, януари 1, защото така съм си направил една новогодишна резолюция да си промена начина на живот. Словото казва, ако този начин на мислене го имаш, ти не си осъзнал Бог какво е направил за тебе в твоя живот. Затова, братя, постарайте се още повече да затвърдявате вашето призвание и избиране, защото като вършите тези добродетели, никога няма да отпаднете. Значи много е важно тези неща, казва апостол Петър, на кантаре нашето отпадане от вярата, ако станем късогледи, слепи и забравим какво Бог е направил за нас. Понеже казва, че с тези неща ви се даде голям достъп във вечното царство на нашия Господ и Спасител Исус Христос. А затова казва той, винаги ще бъда готов да ви напомням за тези работи, ако и да ги знаете и да сте утвърдени в истината, която сега държите. И мисля, че е правилно, докато съм жив в тази телесна хижа, в тялото, да ви подтиквам чрез напомняне. Понеже зная, че скоро ще напусна тялото си, хижата си, както ми извести нашия Господ Исус Христос. Даже ще се постарая, така че вие и след смъртта ми да можете винаги да помните тези работи. Виждаме от тези стихове, причината защо имаме 2 Петрово. Най-вероятно апостол Петър, пишейки го, осъзнавайки това, което Бог ме е открил, колко е чудно, колко е велико и как може да окоръжи вярващия да живее един богогоден живот, каза, ще ви напомням, докато съм жив. Може твърдо да стоиш, може да си за Бог, може да си машина за Бог, аз няма да спра да ти напомням тези работи. И казва, дори ако умра, ще направя всичко възможно това нещо да продължи да ти бъде като напомняне. И следователно ние имаме второ послание на апостол Петър. Да, колко е важно нашия живот като християни. В тези стихове ни се казва, че за да бъдем успешни като християни във всяка една сфера от живота, като съпруг, като съпруга, като дете, като баба, като дядо, като внуче, във всяка една сфера, като колега, трябва да има едни определени добродетели. И казва, ако ги имате тези добродетели, вие ще умирате от радост. Виждаш ли сте човек, който му е кеф, когато работи? Не усеща как минава часовника. Не усеща как минава работното време. Апостол Петър казва тук точно тия думи. Ако тия качества са във вас, добродетел, себеобоздание, твърдост, братолюбие, любов един към друг, ако тия неща са при вас, вие ще си лягате и ще си казвате, бре, колко бързо мина това време. Защото изобилствам отвътре с тези неща. Казвам, има друга група, които нямат тия качества. Не искат да имат добродетел в живота си. Не искат да имат твърдост в живота си. Обичат така от тук да клъвнат малко, от там да клъвнат малко, от там да клъвнат малко, да си направят един хубав букет с разнородни, разномиришещи цветя и не могат да усетят истинската красота на миризмата. Той казва, тия хора, те са слепи. Ако пък не са слепи, са късогледи, виждат само до тяхната изгода, само пред носа си виждат. Вършат за Бог само толкова, докато очаква да има някаква изгода за тях в живота им. Благославят Бог, за да може Бог да ги благослови. Помагат на Бог, за да може Бог да им помогне. В църквата се раздават, защото очакват нещо да се случи с тях. Апостола казва, такъв начин на живот
Стига момент, където ти забравяш какво Исус е направил за тебе, че всичко ти е по благодат дадено и започваш да си мислиш, че за да ти помогне Бог, ти трябва да трупаш точки. Кантарът ти, в сравнение с Божия стандарт, винаги трябва да е по-тежък, за да може Бог, когато реши, да излее благословенията в твоя живот. Но не трябва да е така, мили брати и сестри. По благодат живеем. Цялото ни спасение е един голям подарък от Господа. И Той ни е дал заради това, че познаваме Исус Христос, абсолютно всичко, от което имаме нужда да живеем един праведен живот по Бога. Ние не можем с ейтонинко да впечатлим Бог. Изобщо не можем. Бог прави всичко от любов към нас. И това е важно да го осъзная в нашата си връзка с Бога. Златното правило. Правете на другите това, което и вие искате те да правят на вас. Тази вечер искам да зададем един въпрос, а завършваме с темата относно прошката. Миналия път говорихме за непростимия грях. Предполагам си спомните. Днеска въпросът е: възможно ли аз да имам дух на непростителност в мене? Възможно ли е? И ако е възможно, какво да направя, за да го премахна? Апостол Павел във 2 Коринтияни казва следното: на който съм простил, на който вие простите, и аз съм простил, защото ако аз съм простил нещо, простил го заради вас пред Христа. И чуйте как завършва: да не би Сатана да използва случая против вас. Тоест, ако ние имаме непростително сърце, има огромната опасност Сатана да влезе вътре и да използва това нещо и да разбие и нас, и семейството ни, и всички тия, които са около нас. И тази вечер, за може би 2 секунди, размислете, има ли човек, към който ви имате непростителност? Много често: а, към... не, нямам никакво чувство на непростителност. А, ама ако я знаеш, какво означава чувство на непростителност? Да имаш нещо против нея. Да търсиш ейтонинку в него, за да намериш някаква грешка. И има много хора, които идват години след години с едно и също нещо, като непростителност, което имат към някой човек. И е много жалко, когато имаме непростителност към човек, който е починал. Имах такъв един случай. Аз никога няма да забравя как ме нарани и няма да я простя. Аз казвам: а тя почина преди 15 години. Няма значение, аз няма да я простя. Представете ли си колко жалък живот е това? На човек, който го няма, и най-вероятно в Божията слава, ти да не можеш да простиш. Един автор казва следното: непростителността е все едно да пиеш отрова и да чакаш другия да умре. Убива тебе, а не другия. На много места в Словото Бог предупреждава към дух на непростителност. Преди малко това, което прочетахме в 1 Коринтияни, апостол Павел ясно казва във 2 Коринтияни: хора, прощавайте, защото давате стъпка на Сатана във вашия живот. А ви знаете Сатана. Една слаба част да има в живота ви и ва разкатава от всякъде. Всички на разкатава. Говоря от опит. Чуйте Господ какво казва в Левит към своя си народ. Много интересно. Още в Стария Завет. Левит 19 глава, 16 стих. Да не обикаляш между народа като клеветник. Да не ходиш да злословиш другите. А ти знаеш ли в оная църква какво правят? Пък е тая, дето е сега идва тук да се моли и се мазни пред тебе. Ти знаеш ли каква е? Знаеш какви дела има тя? Словото казва: да не ходиш да обикаляш и да злословиш другите. И продължава: нито да извършваш покушение против живота на ближния си. Дано ти нещо пък не стане. И чуйте какво казва: да не мразиш брат си в сърцето си, да изобличаваш смело ближния, за да не се натоварваш с грях заради него.
Значи, когато аз имам дух на непростителност, Божието Слово единодушно казва, че греха пада върху мене. Да не отмъщаваш. Нито да храниш злоба против онези, които са от народа ти, а да обичаш ближния си, както себе си. Аз съм Господ. Да разбираме, че простителността е божествено качество. Бог казва, прости, не държиш нещо зло, не дей. И каква е причината? Защото аз съм Господ. Тоест, защото тогава ще постъпваш, както аз постъпвам. Но когато ти откажеш да простиш, апостол Павел казва, о, дявола вече е започнал да строи основите на палата си в твоя си дом, в твоя дом. Когато ти продължаваш да говориш тия неща, грехът започва да се наслоява върху тебе. И наистина, пием отрова и се надяваме другия да пострада. Защо? Защото като го коладим, като стоиме и киснем в едни мисли на омраза и на непростимост и на това дребнавост, постоянно да търсим камъчето, къде може да бъде, ние нарушаваме нашия собствен мир. Ние нямаме радост с брата и с сестрата и като отидем да се срещнем с тях, какво правим? Една маска с усмивка, а лицето ни отвътре е пълно с злоба. Пълно е с жлъч. И, мили брати и сестри, прошката е наше дело. Дело на нашата воля. Ако не беше наше дело, Бог никога нямаше да ни дава заповеди да прощаваме. Той Бог така ще направи, че аз да проста. Не! Проблема е в тебе. Човека може да се е помолил и да е поискал прошка от Бог. Може да ти е поискал прошка от тебе, но ти да му кажеш, о, ти така дълбоко ме нарани. Кой знае какво сте си казали в ума, на третия път кадори, тогава ще е проста. И всъщност живеем с грях, с който няма нужда да живеем. Наречен грях на непростителност. Проблема е, че когато имаме непростителност, стават няколко неща. Природните ни, животинските ни инстинкти започват да действат в нас. Първото е, ние се мъчим да премахнем болката чрез изблик на гняв. Разгневяваме се на човека, някои от нас фащат и почват да чупят наред, когато са разгневени, други правят други неща. В други моменти се мъчим да заробим тая болка, да ни обръщаме внимание, като в нас се поражда една вечна горчевина. Представете си едно растение, вие да го поливате с вода, в която има разредена сол. Какво ще стане с това растение? Ще изсъхне. Ама нали течност слагате? Да, ама е от течността, която убива. Та когато ние се мъчим да заровим болката, да се мъчим да си я покрием, за да не видят хората, нали, какво става, всъщност ние върху нашия живот изсипваме вода, в която има разтворена сол. Словото казва следното в притчи 29 глава. Безумния излива целия си гняв, а на мъдрия го задържа и укротява. Когато на безумния му кипне, той не вижда бяло, той не вижда черно, той не вижда кой е виновен, той не вижда кой е невинен. Той върви като слон в стъкларски магазин и чупи всичко наред, което е пред него. И словото казва, такъв човек е безумния. А мъдрият задържа гнева и го укротява. Как го укротяваме? Отиваме при Бог. Казваме му всичко в нашия живот. Добрата новина за нас, мили брати и сестри, е, че не сме сами в тая борба с непростителността. Надали има човек тук, който никога да не е изпитвал това чувство на непростимост. Аз говоря от опит, вие ще ме разберете от опит. И от опит говоря, че непростителността е отрова, която аз пия и чакам другия да го хване него. Няма. И Бог много добре е дал заповед след заповед, увещание след увещание.
ние да прощаваме дори на тие, които не искат прошка от нас. Някои хора казват, че има 11 степени на прошката и набързо искам да ги минем. Първата е осъзнаване на вината. Разбираме, че сме съгрешили срещу Бог, когато имаме чувство на непростимост. Втората стъпка е борбата с това осъзнаване и това е борим се, че сме предали Бог, след като Той се е раздал за нас. Идва чувството на вина вече в нас. Точка 3 казва, настъпва едно изкривяване. Мъчим се, за да се чувстваме добре, така да завуалираме нещата, че някой друг да е виновен. Нямаш, аз не разбрах какво става и то гледа какво станало и аз на ранение невинничкият, пък накрая се оказва, че ние сме в центъра на проблема. И почваме да потулваме нещата. Живеем по-християнски, обаче сърцето ни е една смрад от разлагащо се. Няма ги тези добродетели, за които преди малко четахме в посланието към Петър. Как си? Много съм добре. Имаш ли нужда нещо да се молим? Не. Ти имаш ли? И нямаме чувство на радост и даваме ни дежурни отговори. Защо? За да ни навидат. За да не се изложим. Когато тръгнем да потуваме, започва чувството на поражение. Започват мисли в нас, ето и този път се провалих. Сатана ме надви. Бог ме изостави. Аз не правих това, не правих онова и идва един страх, че никога няма да възстановиме връзката, която имаме с Бога. Той Бог дано ми прости. Обаче не се отказваме от това чувство на жлъч, което имаме. След като дойде чувството на поражение, идва намърсяването. Няма как да служим на брати и сестри с радост вече. Правим го от задължение. Защо? Защото ние крием нещо и има някъде някой кърлеж в нашия духовен живот, който изсмуква цялата ни сила, дава ни чувство за вина, вината пък дава слабост, тя пък може да предизвика депресия, тя пък може да предизвика страх и така бавно, но славно да рухне цялата сграда, която е нашия живот. Когато започнем да не служим на хората с радост, идва чувството на обезукоражение. Започваме да изгубваме всякаква надежда. Еми, какво ти кажа човек, нещата няма да се оправят. Гледай, какво става и жена ми не се държи добре с мен, и мъжа ми не се държи добре с мен, и почват от всякъде да изникват неща, които може да са и толкова, обаче в нашите очи, понеже сме раздразнени, понеже се мъчим да потуваме, те стават огромни, очите на страха. Спомняте ли си какво казва поговорката? Огромни са. От малките неща правим големи. И идва момента на обезукоражение. А това е най-лошото чувство, че няма надежда. Някои богослови казват, че в ада ще е ад, защото там всякаква надежда ще бъде изчезнала. Това чувство, че има Бог, няма да го има. В днешно време и да сме зли, и да сме добри, все живеем с някаква идея, че един ден по някакъв начин ще има съд. И Бог така ще направи, че доброто да успее, пък злото да не успее. Дори ние да сме на грешната страна, все има някаква надежда в нас, че ще има малко милост от Господа. За хората, които не четат Библията. Ние, които я четем, знаем. В ада, казват, няма никаква надежда. Идеята за Бог я няма. Идеята е, че Бог е противник. След обезукоражението идва отчаяние. И там е момента, когато ние осъзнаваме, че нещо трябва да се направи. Обаче сме толкова дълбоко навлезли вече в самосъжаление и самовглъбили се, гледаме само до носа си, късогледи сме, че става следващия момент, наречен самоунищожение.
Бягаме от Бог, бягаме от Неговите хора. И как бягаме? Като се съберем заедно, не говорим за Бог. Не говорим за чудните му дела. Не говорим за това как ми е помогнал, как се е погрижил за мене, как на някой е помогнал. Не говорим за това как да се молим за някой друг. А говорим за всякакви други неща, но не и за Бог. Защо? Ами едно чувство на гузност има, защото ако тръгнем да говорим за Бог и ми лъснат кирливите ризи, че аз не съм се молил, че не съм чел Библията, че имам непростителен дух към някой, как ще станат тия работи? И затова разговорите стават абсолютно светски, недуховни. Обаче идва момент, когато Бог със своята си благодат изпраща Святия си Дух. И в даден момент Той на обвинява за греха, в който се намираме. И този момент е много важен, защото може да го объркаме, защото винаги, когато Святия Дух на обвинява за грях, настъпва чувство на болка в нас. Това, което сме се мъчили да го залепяме, да го облицоваме, да го скриваме, да го таковаме, Бог идва със скалпела и разрязва абсолютно всички глупости, които сме слагали като прикритие на състоянието, в което се намираме. И ни казва: съгрешил си. И в този момент на болка е момента на най-голямата благодат. Защото тогава ни осъзнаваме, че идва на помощ единственият, който може да ни помогне. Всеки друг ще наосъди. И сестрата ще наосъди, и брата ще наосъди, и пастира чрез някоя проповед може, все едно ми забиват нож. Но момента, когато Бог дойде и каже: ей, дай да махнем тия глупости тук. Ще стане инфекция. Ще дадеш място на Сатана. Ще стане грях. Дай да ги махнем. И това е момента, в който боли, но е момента на най-голямата благодат, която Господ показва към нас. И това е в момент, когато Бог, изваждайки всички неща, които сме се опитвали да прикрият нашата глупост, е моментът на покаяние, в който казваме: Господи, съжалявам. Съжалявам, имам нужда от помощ и няма кой друг да ми даде помощ, освен ти, Спасителю. Когато това го направим, или братя и сестри, идва 11-та стъпка. Освобождение. До този момент ние сме държани с вериги в клопките на Сатана. Опитвали сме се по всякакъв начин да разбием чувството на вина, което може да е в нас. Дали сме тръгнали по лош път, дали сме тръгнали с алкохол, с цигари, с субстанции, с лекарства, дали сме тръгнали по безразборен начин на живот, който не е угодно. Нещо правим, за да не мислим за това. Обаче правим нещо, което не е угодно на Бог, защото всяко нещо, което е угодно на Бог, ни напомня, че ние не сме угодни на Бог. Нашия начин на живот, това, което тъй е в нас, е една пречка между нас и Бог. До момента на болката, когато Бог маха тиксото, с което сме си лепили раните, и предлага едно изцеление. И идва освобождение. Получили сме Божията прошка в живота си. Веднага гнева, злобата, негодованието, осъдителният дух изчезват. Защо? Защото сме осъзнали Божието дело на прошка. Апостол Петър, спомнете си преди малко какво прочетахме. Тие хора, които не осъзнават това, са слепи, късогледи и не осъзнават какво Бог е направил в Христос за тях. И няма радост в живота. И изведнъж имаме общение с Бог. И общение с братя и сестри. И остава един белег на тая рана, която сме се мъчили да прикриваме. Но той е белег, за да ни напомня. Той е белег, с който ние на по-младите брати и сестри, когато се съберем на маса и не говорим за светски неща, можем да се съберем и да кажем: ей, виждаш ли това? Е, това беше, когато аз отказвах да простя.
и какви ли не глупости слагах отгоре и по какъв начин се опитвах да прикривам тая работа. Но Бог дойде и махна всичко и остави тоя белег, за да мога да ви разкажа, че няма смисъл да имаме чувство на непростимост в нас към съпруга, към съпругата, към всеки един. И тази вечер въпросът отново отива към златното правило. Как бихте се чувствали, ако знаете, че има човек, който не иска да ви прости? Може да не го осъзнава, но живее с постоянно чувство на критика спрямо вас. Аз познавам, има такива сред нас тази вечер, които имаме едно постоянно чувство на критика към даден брат или сестра от църквата. Как бихте искали те да имат същото отношение към вас? Как бихте живяли с това нещо? Няма да ни е приятно, нали? Затова е златното правило. Правете на хората това, което искате и те да правят. Искате ли да бъдете окуражен? Окуражавайте другите. Искате ли да ви прощават, когато грешите? Прощавайте и вие. Искате ли да освобождавате хора от чувството на вина и те да ви освободят вас? Освобождавайте. Бог ни е дал тази сила да прощаваме. Бог ни е дал сила да проклинаме. Бог ни е дал сила да отмъщаваме. Това, когато го правим със силата на Сатана. Защото сила от Бог за това нещо нямаме. Сила от Бог да клеветим другия нямаме. Сила от Бог да говорим зад гърба на другия нямаме. Това са сила от Сатана. Думите са от Сатана. Не от Бог. И затова апостол Павел казва: който е простил, и аз съм простил. И внимавайте да ни простите, защото ще дадем място на Сатана да дойде. В Стария Завет четахме: не дей да клеветиш, не дей да вървиш и да разказваш слухове. Не дей да се настройваш срещу някой, защото накрая нехния грях ще дойде върху тебе и вместо добро ще видиш зло. И фразата е: пия отрова, пък чакам той да умре. Грехът на непростителност, който изпитваме. И понеже говоря от опит, и вие слушате и се съгласявате от опит относно непростителността, аз предлагам тази вечер да имаме една обща молитва на прошка. Да се покаем пред Бог. Искам да се моля на глас. Вие, ако имате свободата, повтаряйте. Боже мой, татко мой, съгреших. Моля ти, изцери нараненото ми сърце. Изцери ме от чувството на омраза, на ненавист към, изберете си името, към което имате тези чувства. Господи, има тъга в мене и се чувствам отдалечен от Тебе. Имам чувство на гузност, Господи. Господи, аз изповядвам, че искам да си отмъстя. Ядосан съм, отчаян и ме боли. Но знам, Господи, че тези чувства няма да ми помогнат. И вместо да реша проблема, аз ще дам място на дявола в моя живот. Моля ти, Господи, прости ми тези лоши мисли и това поведение. Искам да простя, Господи, на този човек. Помогни ми. И, Господи, сега аз освобождавам човекът, за който се молите, от всякаква вина, която той е причинил срещу мене. Оставям го от моите лапи на омраза
и го предавам в Твоите ръце, Господи. И Те моля да го благословиш и Те моля да му простиш и да му покажеш любовта си. Освободи ме от спомена и мислите, които може да ме преследват. И да ми откраднат радостта в дадени моменти. Моля Те, помогни ми да ходя свободен с силата на Твоя Святи Дух. И да бъда свободно да се събирам с братя и сестри. И да разказвам за този белег на раната, която Ти изцери. Доверявам Ти се, Святи Душе, и в името на Исус Христос поисках това. Амин. Мили брати и сестри, може за някой от нас да е било просто едно повтаряне, но се надявам да е било от сърце. Защото Бог много повече се радва, когато прощаваме за наша сметка, защото Той ще ни даде това, от което имаме липса, отколкото да държим нещо против някой. Защото Той казва, първо на Сатана ще дадеш място, второ ти ще се заталачиш в грях. И Той е дух на простителност, мили братя и сестри. Нека бъде в нас. Един автор казва следното и с това завършвам. Колкото по-често прощавате на другите, които са ви наранили, толкова по-лесно ще ви бъде да простите за в бъдеще. Като прощавате, ще изграждате дух на простителност. И ще видите как сърцето ви се изпълва с състрадание за другия човек, за грешните, към тези, които ви нараняват, към тези, които не могат да ви простят. Каква благодат ни е дал Господ? И нека ние да не живеем в дух на непростителност. Апостол Яков казва, приближавайте се към Бога. И Той ще се приближава към вас. Измивайте ръцете си. Тоест, цапате се. Ама измийте се. Очиствайте сърцата си, колебливи. Тъжете, ако трябва, ридайте, ако трябва, плачете, ако трябва, смехът ви, ако трябва, нека се обърне на плач и радостта ви, нека се обърне на тъга. Но знайте едно, смирявайте се пред Господа и Той ще ви въздига. Какви чудни думи на отеха дава нашия Спасител.